си воза хора, бе. В смисъл, колко е, ще ти обясня защо. Аз ги чух как се разбраха. Не бе, брат. Самите да пуснем. Да бе, ясно е за старта, разбираш ли? Но тръгна преди това. Вече го няма, брат. Сещам го още когато... Превъртя ми не на първата с искрена, на втората с искра ми превъртя, аз го сетих на трета. И след това като се върнах тук, той нали се отказваше. И аз се върнах тук да направя една пробна на втора с изфоксиране, да видя какво ще стане обаче стъплението е брутално тук и няма бе. Брат, той е стоков. Да бе, да. А на булевардите на това нали се ще тя върти гуми там, трещи си е баба майка. Да. Тук вече има формайка. Да, ти си го заполя. И сега си давам газ само на скорост. Ако се опълва.